Помните ли тези неотопляеми ръкавици Оксфорд? Навън отново е студено, но имам план как да ги ползвам. Набързо тяхната история до момента и се качвам на мотора. Отоплението се захранва от акумулатора на мотора посредством този кабел и този, който се мушка тук и работи. Но кабелите се оказаха твърде неудобни, а променливото напрежение от генератора прецаква работата на ръкавиците. Затова си поръчах изправител на напрежение от eBay, който не пристигна. После си поръчах 12 волтова батерия, мислих да я държа в джоба си и да я захраня посредством този кабел. Но и тя не пристигна. Оплаках ви се от Български пощи, въпреки че не знам дали те са виновни в едно видео. Накрая направих друга поръчка на батерии и сега да видим какво дойде. Та-да! 2 батерии, не една, защото имам план да ги сложа в самите ръкавици. Една за тази и една за тази. Имам си и зарядно. Но къде да ги закрепя? Ха-ха, стоманата е хитър. Има умения по шеф и кройка. И вижте какво си сложих тук. Едно джобче. От дънков плат. Батерията влиза тук, застава по този начин. Но първо трябва да я включим, разбира се. Штрак. Ейде, штрак. Свети в червеничко. Слагаме тук. Така. Вижте, светна. Не, трябва да се задържи мъничко. Тарам! Вече почва да топли. Само за минута стана доста горещо вътре. Имам чувството, че ще си опека ръката. Затова намаляваме. Цък, зелена степен. Най-вероятно по този начин ще ги ползвам. Сега да видим и как да направим така, че батерията да не пада. Разбира се. Временно ще реша въпроса с безопасна игла. А в бъдеще мога да му пришия някое копче. Значи слагаме така. Цък-цък. Няма мърдане. О, колко е приятно вътре. Мисля, че така на третата степен ще е най-удачно да се ползва. Но колко време ще издържи батерията? Да направим груба сметка. Значи, всяка ръкавица е 7,6 вата, а консумацията на енергия е ампери 15. Тази батерия е 1800 мАч, значи на пълна мощност ще стигне за час, час и 20 минути. Аз едва ли ще ги ползвам на пълна мощност, предполагам, че ще бъде на втора или най-вероятно трета степен. Това ще издържи поне 3-4 часа каране. През зимата едва ли ще карам повече. Но трябва да се има в предвид, че на студено капацитета на батерията пада. Абе, ще видим. Да се окаже работещо решение, след това лесно ще намеря по-хубави батерии. Отивам да покарам. Елате с мен. Аха, трябва да си взема ръкавиците. Моментът е подходящ и да сменим затъмнения визьор с прозрачен. Излизай. Не се притесняйте, штрака така, но не се чупи. Видяхте преди няколко дни как се наиграх в тъмното в дъжда. Повече не искам да го гледам този филм. Затова с прозрачния визьор. Айде на мотора! Къде пресичаш на червено? Стана си студено. Виждате каква хубава гъста мъгла се е спуснала. Тази сутрин температурата беше може би 3-4 градуса. А сега е около 6. Добре, че топлят тия ръкавички вече. Харесва ми. Може би най-силната степен е окей. Няма да ги намалявам на зелено. Така ръцете ми се чувстват добре. Тук е летище София. Не знам дали го виждате от мъглата. Това е едно от най-мъгливите летища в цяла Европа. Построено е Втората световна война специално на място, където се събират най-много мъгли. Причината е да може да се скрие от вражеските бомбардировачи, така че да могат да излитят непрепятствено военните самолети. А сега ще завием ей тук, да отидем да видим края на пистата за някой кацащ самолет. Не знам дали да видим правилната дума, защото да, действително около летището е много гъста мъгла. Може би да чуем някой кацащ самолет.
Есента отминава, дърветата оголяха, стана грозно. Само фаровете на камиона в далечината се виждат и леко изплува. А къде беше тая писта? Ето я оградата. Охраняваме зона летище София. Тъй. Сега си избереме местенци да спрем, да видим дали ще кацне някой самолет. Да чуем дали ще кацне някой самолет. Ето, тук. Само да не дойде охраната да ме изгони. Сега се е наредил един самолет за излитане, обаче е толкова мъгливо, че няма как да го видите. Не виждам някой да каца скоро, така че заминаваме. Днеска искам да карам, не да чакам самолетите. Както ви казах, в тази мъгла няма да ги видим. Оттегляме! Може да ме питате защо карам с отворен визиор, нали съм си с прозрачни. Тая гъста мъгла почва да се кондензира върху него влага и не виждам много. Затова по-лекичко и с отворен визиор. Поне от очите си влагата избърсвам само с едно премигване. Докато от визиора няма как. Не карай в моята лента, моля. Оле, каква дупка. Сега разбрах защо кара в моята лента. Добре, прощавам ти, пич, имаш право. За визиора също така се каня от много време да си взема и тази вътрешната част, протектора против запотяване, пинлок. Тук има едни пинчета, на които се захваща от вътрешната страна на визиорчето и не позволява от дъха да се запотява върху него, защото създава една хубава въздушна възглавница. Като двукамерна дограма, знаете, изолира малко или много студения въздух, който постъпва отвънка и топлия дъх на човека. Ама не знам, се каня. Но в случая мъглата е отвън. Да. Така че и това не ми ви помогнало. От движението влажния въздух се блъска в стъклото и образува капчици. Сега ги позабърсах малко с ръкавицата, но пак ще се натрупат. Вие имате ли си правило как да изпреварвате в мъгла? Кофтия не се вижда от срещния трафик. Някои хора казват, като видиш фаровете, преценяваш далечината и тогава изпреварваш. Ако не виждаш фарове, примерно сега като отмине тази кола, тук не се виждат фарове, тогава не изпреварваш. Защото може да има някой идиот, който кара без фарове, колкото и да е грешно. Ето, например, този камион в момента кара само на Daylights. Той е добре, че е по-нов и ги има. Иначе фаровете не ги е светнал. И може да стане изненадка. А пък ми е много интересно моторист в мъглата. Защото той е с един фар и това правило да видиш двата фара и да прецениш разстоянието не върви. Опасно е. Да не знам, карате ли в мъгла мотор? Какво е вашето правило за изпреварване по време на мъгла? Било то с мотор, било то с кола. Ще ми е любопитно да разбера. Не, обаче то ще го изпреваря. Гледайте какво си вълзи. Вау, само че е ударен. Този трябва да го изпреваря. С правило или без, мъглата ни зове. Потапяме се в нея. Така е по-добре. И връщайки се обратно на ръкавичките, харесва ми това нещо. Топлят и е много приятно. Самите ръкавици са така доста големи и доста трудни за усещане на контролите, ама няма начин. Не може през зимата с тънки ръкавици. Ето, виждате ли го? То в мъглата е без фарове. А този ще ми отнеме предимството. Не, спрях. Добре. Благодаря, че ми спази предимството. Да, трябва да им благодарим на хората дори в такива случаи. Сега, те не са виновни, че не ни забелязват. Мънички сме. Всеки се оглежда за големите опасности
на пътя. Всеки гледа за коли, за камиони, кой гледа за мотористи, особено по това време на годината. Така че, затова му благодаря, че ме забеляза, че ме видя и че спря. Какво си ти, бе? Оле! Дяв! Дай! Бързо се отказа. Супер е с тия ръкавички, да ви кажа. Препоръчвам ви нещо такова. Не си купувайте Оксфорд и особено ето този модел, защото ще имате същите ядове като мен с отоплението, с захранването, с изключването. Дали съм го решил, не знам. Ще видим. Това е първото каране и за сега 30 минути си се справят чудесно. Колко време ще изкарат, нямам представа. Ще покарам, ще разбера и ще ви кажа в някой следващ влог. Виждате, сложил съм си и тук едни светоотразителни лентички. През зимата в тъмното предпочитам да имам и повече светоотразители. Нямам някакви светоотразителни ярки якита, така че се справям с каквото мога. А следващото нещо, което трябва да направя сега за зимата, е да си купя нови гуми за мотора. Защото тези са пред свършване. А ако ме спре полицая и провери дълбочината на протектора, нямам минималното изискване дори за лятото, камо ли за зимата. Ама това тихичко, че само аз си го знам, полицаите да не разберат да ме спрате тук. И това е всичко, което исках да ви кажа днес. Чао и до нови срещи!